В луксозните пространства всеки детайл има значение. Особено когато говорим за звездно небе в опънат таван, стандартният метод разчита на пробиване с паялник. Това изгаря материала и оставя нагар. Следите остават и се виждат, когато светлината угасне. Новата технология използва звездни игли. Безконтактни светлоотводи с дължина 3 см и диаметър от 1,5 до 2,5 мм. Те улавят светлината от диодната лента, монтирана над опънатия таван под специален ъгъл. Без пробиване, без изгаряне. Само чиста, финна светлина. Резултатът е безупречна визия, дори когато осветлението е изгасено. Луксът е в детайла. Звездно небе, нова технология.